Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на една тема, която повдига Златко Карев, който се интересува от това кой избира типовете гуми, които да участват в даден състезателен уикенд, кои да бъдат основни и как изобщо става подбора, предварителният подбор на трите модела гуми, които участват в дадено състезание. Значи тези гуми, както и гумите, които са задължителни за използване, се избират от Пирели. А всеки един от участниците, всеки един от пилотите има право, според съвременния регламент на Формула 1, да избере броя комплекти от всеки един от трите модела гуми, които ще се използват в конкретния уикенд. Сега този избор се базира на историческите данни, които има Пирели, на опита натрупан през годините относно износването на гумите, температурите на дадена писта, абразивността на асфалта, серия от компоненти, които дават много ясна индикация кои гуми биха били подходящи за дадено трасе. Примерно на писта като Сузука с високоскоростни завои, с доста абразивен, вече доста износен през годините асфалт, няма как да бъдат използвани. Примерно гуми от типа Суперсофт, да не говорим за Ултрасофт, просто защото те биха се унищожили дори в рамките на една единствена обиколка. В същото време на трасето в Монте-Карло, върху градския асфалт, който има съвсем различни характеристики, използването на най-меките модели е естествено не само, че възможно, но дори и задължително, за да се постига по-добър резултат. Но конкретният избор на гумите се прави от всеки един от пилотите, дори не от отборите. За съжаление обаче на голяма част от екипите този избор трябва да бъде направен цели 14 седмици преди съответното състезание, за да могат гумите да бъдат произведени от Пирели и доставени на съответното състезание. Именно тази голяма разлика във времето, при положение, че автомобилите постоянно се променят, имат изменения в аеродинамиката, в окачването, в задвижващата система, в електрониката, в силата на работа на задвижващата система, водят до някои несъответствия, плюс промените във времето, които тъй или иначе никой няма как да предвиди. Но това е по принцип начина на работа за момента в избора на гуми за Формула 1. Тя да отбележим това, че за следващия сезон, за 2017 година, всички се съгласиха Пирели да изберат гумите за всички за първите 5 състезания, защото при огромните промени, които ще бъдат направени в аеродинамиката на автомобилите, при сравнително ограничения брой тестове и то с автомобили от настоящия формат на Формула 1 с задвижващи системи, които все пак са значително, може би, по-занижени режими от тези, които до година ще бъдат развивани в хода на сезона от производителите. Така че Пирели получиха възможност, а пък и самите отбори предпочетоха те да изберат, предполагам, доста консервативни типове, доста твърди типове гуми за първите 5 състезания, след това вече отново да се върнат всички към тази система на конкретен избор на гуми за всяко едно състезание. Благодаря за въпроса на Златко Карев. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.